Добра среща, приятели! Започва втората ни среща за месец май. Бъдете готови за едно истинско динамично приключение. Днес в Изворче ще има много танци. И то какви? Народни! Най-хубавите, естествено. Грабваме ви за нашите зрители още с първото изпълнение. Хванете се за нещо, защото ще ви се завърти свят.
Впечатлени. Поразени. Възхитени. Сигурно сте и впечатлени, и поразени, и възхитени. Приемете състоянието си за нормално. Защото току-що видяхте едни от победителите във втория балкански шампионат по фолклор. Еврофолк, жива вода, град Хисаря. Сега, нека за малко да се освободим от танцовата магия и да отидем в пъстрия свят на ето тази занаятчийска работилница. Адрес: град Велико Търново, самоводка чершия, такачна работилница. Заповядайте! Може ли да ни се представите? Казвам се Миглена Чаталова. А от колко време се занимавате? От 1991 година. Колко стават? 22 години? 23? В момента какво изработвате? В момента изработвам шал от помощна прежда. Нека да видим как става. За какво най-много внимавате, като изработвате шала? За всичко. Да не объркам цветовете. Много е важна и тази отстрани нишка да е равна и така изглежда се направено на машина, а да не е, как да обясня, да не е неравна. Това е много важно. И да не объркам цветовете, за това внимавам. Какво друго може да се изработва на стан? Черги, памучни плотове, по-рано се изработвали за ризи. Изобщо всички тия неща, с които сте облечени в момента, са се изработвали на стан. Представете ли си колко бавно е ставало всичко и колко е било трудоемко? Завивки, възглавници, всякакви неща. Кърпите за ръце включително са били изработвани на стан. Как започнахте да се занимавате с този занаят? Преди толкова много години майка ми работеше тук. Нейната колежка се пенсионира и се наложи аз да взема нейното място и така преди започнах на шега, после ми хареса и останах толкова време тук. Какво влагате от себе си, когато изработвате изделията? Всичко, сърцето си, душата си, всичко, цялото си умение, цялата си любов. А кой цвят ви е любим? Синьото и зеленото са ми любими. Тях предпочитам, иначе обичам да работя с всички цветове. Съобразявате ли се с модата? Да, съобразявам се. Понякога. Колко стари са становете? От другия там е на 120 години. Той е музеен експонат. Все още работи благодарение на това, че аз работя на него. А този е правен специално за мен и някъде на около 15 на години, може би вече. Интересно ли има на туристите? Да, интересно е ме. Някой въобще не са виждали такова нещо. Какво ще пожелаете на малките зрители на Изворче? Да са много здрави, много щастливи и да имат хубаво детство. Да не забравят за детството си, защото сега е много такъв живот. Там много ходят на училище, претоварени са с най-различни неща. Просто да имат време и за игра. Благодаря.
Изворче продължава с рубриката Загадка. Следва въпрос. Математическа задача. Чакайте. Не се плашете. Не изключвайте телевизора. Всъщност, задачата не изисква толкова математически умения, колкото логически. Съберете смелост и я чуйте. Колко лъжици трябва да се поставят на масата, на която седят майка, баща и всичките им деца? Три момчета, всяко от които има по една сестра. Видяхте, че не е толкова страшно. Малко логика, малко досетливост и една проста математическа сметка. Това е всичко, което се изисква от вас. Когато имате верния отговор, той трябва да стигне до нас. Ето как. Адресът ни е град Велико Търново, пощенска кутия 27, за детско фолклорно предаване Изворче. Телефонният ни номер е 062-62-34-64. Имейлът на предаването е изворчето@abv.bg. Внимавайте за крайния срок. Крайният срок е до края на месец май. А сега следва още един танц.
е езикът на тялото. Танцът говори без думи. Танцът забавлява. Танцът разказва истории. Танците могат да разплачат, но също могат и да развеселят. Танците могат да изпращат послания. И така да променят света. Имаме още няколко минути в света на танците. Затова нека да ги използваме пълноценно. Хайде пак на сцената, а от нас... Довиждане!